спечелите ваучер на стойност 100 лева за поръчка от уебсайта на Genesis. Тази закачалка спря да се завива на където трябва, защото съм накачила толкова много дрехи, че се представям да не се щупи. Но е време да ви представя най-голямата пролетна дамска колекция на Genesis – Blossom Collection. Тъй като за пръв път правя в моя канал подобно видео, а винаги съм си мечтала да мога да наредя всички дрехи така на Genesis от някоя колекция и да мога да ги облека, да ви ги представя, да поговоря малко за материите и още детайлите, на които сме заложили и всичко останало. Даже споделила в Instagram наскоро, че искам да направя такова видео и някои от вас ми бяха писали: но ти каза, че ще направиш така и за розовата колекция и за еди си коя друга, но може би съм чакала наистина да дойде една голяма колекция, за да направя за нея да изглежда толкова цветно и красиво, както съм си го представила. Между другото, в края на видеото ви очаква giveaway, затова останете до края, за да видите как да се включите и да имате шанс да спечелите. В началото мислех да запиша това видео с две закачалки, т.е. с две поставки, на които да се слагат закачалки, но нямах време да купя втора. И другото, което съм измъкнала абсолютно всичките бели закачалки вкъщи, за да мога да побера дори част от дрехите от новата колекция. Реших да не слагам абсолютно всички и даже вижте, за да спестя място, просто, например, тези шорти съм ги сложила два чифта на една закачалка, просто да спестя малко закачалки. И все пак не мисля, че може да се побере повече на тази поставка, тя буквално нямаше да може да се мърда повече. Откъде да започна? Мисля да започна с визията, с която аз съм облечена. Това е екип Hera, така сме го кръстили. Има го в няколко цвята. Но за съжаление или не, тези два спита бяха по-бързи. Буквално няколко дни, два или три дни след пускането на колекцията, този цвят беше просто изчерпан. Често ме питате кой ми е любимия продукт от колекция, която пускаме, и аз всеки път ви казвам, за мен всички ми харесват, но може би от тази колекция отново всички ми харесват, но нещо, което така най-много ми е на сърце, е този модел Hera и конкретно този цвят. Не се бойте за тези два, с които не са успели да си го закупят, а много да са искали, и от това видео сега го виждат за първи път. Най-вероятно ще го презаредим в бъдеще, но не мога да конкретизирам кога. Както казах, този най-много ми харесва. Защо? Защото е от една по-различна материя, за която сега ще си поговорим, и стои по различен начин. Шортите не са прекалено къси, нито са прекалено дълги, не се набират, което е изключително важно за мен, защото когато, например, правя клекове или по-интензивни движения в фитнеса, не ми е удобно тук да се набират и да трябва да ги дърпам или да се събират ето тук в зоната на триъгълника и да трябва постоянно да ги дърпам надолу. Както виждате, те са еластични, не ми стягат в S размер. Като цяло от всичко аз съм S размер, най-малкият размер, който сме пуснали, просто защото дрехите са достатъчно еластични и сме сметнали, че има само три размера S, M и L. Бях сигурна, че ще харесате колекцията, въобще разнообразието от цветове и всичко останало, но с Ради наистина не очаквахме толкова бързо част от нещата да се изчерпат или да остане примерно един наличен размер само. Благодарим ви за подкрепата и доверието, че вече толкова време избирате Genesis за вашето спортно облекло и ежедневно, защото вече има доста неща, които остават освен с тренировки в фитнеса, но и за вашето ежедневие, като сега ще ви покажа и кои сте в новата колекция. Тази колекция заложихме предимно на така модерната в последните години безшевна технология, но и също вкарахме немалко продукти от висококачествен микс от рециклиран найлон и спандекс. Този продукт, с който съм облечена, както ви казах, един от любимите ми, е всъщност 75% рециклиран найлон и 25% спандекс. Найлонът и спандекса правят продукта да изглежда по-елегантен, еластичен и мек на допир. В същото време би казала, че не отстъпват на безшевните продукти по подчертаване на формите на тялото.
Това, което може би ще е интересно да знаете, е, че материите, които са микс от найлон и спандекс, имат някои предимства от стандартните полиестерни материи, които често се използват за постигането на по-евтини спортни продукти. Найлона е по-скъп материал, но има защо. Някои от главните предимства на найлона е, че наподобява куприната по мекота, даже първоначално той за това е бил създаден като алтернатива на куприната. Също найлоновите материи са по-здрави и по-еластични от полиестерните, което ги прави по-добър избор за спортно облекло, в случая като това на Genesis. Нека сега да ви кажа малко повече, защо този модел ми харесва толкова много, освен материите, това, което ви разказах преди малко. Така, както може да видите, тук има странични джобчета. Те не са предвидени за това, така да стоите с ръцете в джобовете, но са изключително подходящи за слагането на телефон, да си поставите малките слушалчици от тези AirPods, например, картата за фитнеса и други неща, които не са толкова тежки, разбира се, за да може да не скъсате джоба все пак. Но смятам, че е много удобно, защото аз много често, например, в фитнеса съм се чудила къде си сложа телефона и слушалките и картата. Ето сега да ви покажа телефона. Как стои, предвид, че моят телефон е доста голям, като тухла, защото е iPhone Max от по-големите. Ето как стои. Тоест почти го закрива целия догоре, но няма шанс да падне, освен ако не правите стойка на ръце. Не знам. Ето виждате, скачам с него дори. Сега, аз по принцип, ако правя такива движения, не ми е комфортно да имам някакви неща по джобовете, но исках просто да ви покажа, че е стабилно. Друго нещо. Разбира се, залагаме на, да не кажа всички, да, всички продукти са с висока талия, просто защото толкова много подчертава формите на тялото. Не знам, не ми харесва клин за спорт с ниска талия, нали? Как се представяте сега? Аз заслужа и такова клинч и да вървя така. И някакси просто не е окей, не стои толкова добре, докато когато се дигне и талията толкова еластична. Първо, че това създава иллюзия, че краката ти са по-дълги. Готел са, изглежда доста по-добре, отколкото ако свалим талията. Изглежда по-сплескано. Като тук може да видите, че самата талия прилепва изцяло по телосложението. Тоест, дори да сте с по-тънка талия от моята, моята талия е около 63 см в момента, пак би трябвало да няма проблем и да може да пасне перфектно на вашата талия. Може да видите колко е висока самата талия и дори малко стига до, ако сте с по-къс торс, аз не съм с къс торс, но може да ви се получи малко ето така, като гъщеризон. Но винаги може, ако бюстието ви идва по-дълго, защото и то е по-дълго, с по-различна кройка, винаги може леко да си го наперете по този начин. Видях, че едно момиче така го прави, за да може да се вижда по-голяма част от корема. Ето така. И става по-късичко. Но разбира се, това е въпрос на личен избор, аз си го нося така, както си е по принцип. Имаме една щампа отпред, Genesis, и ето тук е другата щампа отзад. Решихме да бъде просто да е малко по-различно, да не е тук и тук или пък тук и тук, да имаме отпред позициониране и отзад. Разбира се, другото нещо е визията на гърба. Както виждате, преплетените през рамки стоят изключително стилно и в същото време по никакъв начин не стяга, не дразни, въобще даже не ги усещам и се облича изключително лесно, защото не съм забелязала да се завъртат по някакъв начин и да трябва постоянно да ги намествам. Буквално както се облече бюстието, така си застават по начин, по който трябва през рамките. Модел Hera е наличен в цели 5 цвята, така де вече фуксията не е наличен и мисля, че от лилавото остават много малко бройки. Като цяло фуксията и лилавото ви харесаха най-много. Даже аз бях включила наскоро в Instagram, ако ме следвате там, може би сте видели, ако не ме следвате, може да ме следвате, защото там съм доста по-активна от тук в YouTube. Там бях пуснала едно стори още при пускането на колекцията, един или два дни след това и аз нямах лилавият цвят от този модел. Бях казвала, обаче няма и да го имам очевидно сега при тази колекция или чак при презареждането, просто защото момичето, което се снима, Ани се казва с лилавия комплект, остана за нея, а ние бяхме издърпали бройки и както и да е, след това въобще не успея да се взема, защото толкова бързо се изчерпа малкия размер, че не стана време, но както и да, аз много се радвам, че
се е харесала толкова много. Преди да започна да записвам, си казвам, че няма да съм толкова дълга на всеки един продукт по-отделно, с това ще премина през останалите. Няма да обличам всеки един цвят по-отделно, защото видеото наистина ще стане много-много дълго, но ще ви слагам снимки или видео, не знам, още не съм преценила, за да виждате как стоят и конкретните цветове. Сега важно е да кажа, че в сайта на продуктите, всеки един от тях има табличка с размери и това много ще ви улесни по време на вашия избор, защото знам, че все пак много често получава да се чуете сега аз нали съм S, нали съм M, понеже е по-впито, не знам кое ще ми стане. Табличките се намират под описанието на всеки един продукт, може да ги погледнете. Понеже много често ме питате и колко си висока, колко тежиш, теплото ми варира през цялата година почти. В момента съм 56 кг и съм висока между 1,68 и 1,70. Аз винаги казвам, просто ми е малко смешно да казвам 1,69, много често казвам 1,70, но по-скоро съм малко под 1,70. Това са моите височина и килограми, ако ще ви помогна в избора по някакъв начин. Ще ви покажа сега от най-новите шорти. Те са само шорти, не вървят с бюстие като конкретен модел, с който да може да ги съчетавате, но бих казала, че отиват с всяко едно бюстие, като ако се колебаете дали може да съчетавате микса от рециклирания найлон и спандекс с тези, които са бешевните, ето тези, може, разбира се, това е въпрос на предпочитание, но аз лично предпочитам да съчетая микса от найлона и спандекса и горно и долно и също бешевното по същия начин, да съм отдолу с бешевни и отгоре с бешевно белок, ще да кажа, бюстие, но пак въпрос на предпочитание. Само искам отново да кажа преди да сваля това, че наистина тази материя е изключително мекичка и трябва много да се внимава, защото колкото е мекичка, толкова съответно по-лесно може да се нарани тази материя и трябва да се внимава. Ето ги шортите. Сега ще облека, разбира се, за да видите как стоят по-подробно, но искам да кажа, че това също се превърнаха в любимите ми шорти, отново най-вече заради дължината на крачовете, нито прекалено къси, нито прекалено дълги, също дизайна отстрани е много красив тук отдолу под дупето и разбира се парашката. Ще пробвам от ето тези, например зелените, за да не е пак в син цвят. И сега се връщам. Както може да видим всички, готел след топ тези шорти. И просто съм in love с тях. Във всички цветове. Колко цвята са? 2, 4, 6 цвята. Цели 6 цвята тези шорти. Буквално, ако си търсите шорти, тези са за тренировки. Тези са, които би ви препоръчала на 1000%. Такъв комфорт и такъв страхотен дизайн. Такава кройка. Просто висока талия, отстрани имаме дизайн, който е много интересен на такива точици. И тук отдолу съответно е по същия начин, но очертава дупето в долната част, а прашката просто прави дупето да изглежда по-голямо, отколкото реално е. Искам сега да ви покажа едни много-много различни шорти от това, което ще сме пускали до момента. Ето тези широки, подходящи, много за бягане шорти. Отново имат джобчета. Един изчистен, семпъл дизайн. Отдолу те са с клин, но аз сега ще ви покажа как стоят, за да може все пак, когато се веят, нищо отдолу да не се види. Понеже аз съм отслабнала, ми стоят малко широко тези в S размер. Ей, в случая в най-малък размер. Нямат с какво да се затегнат, но по никакъв начин няма как да паднат, което е по-важното. Ето. Отново имаме джобче, всъщност той е мрежесто. И тук телефона влиза напълно, за разлика от херата. Ето го клинчето. То е изключително тънчко, много меко, удобно. Тези шорти са налични в светло-син и в тъмно-син цвят. И това бебешко розово. Бих съчетала тези шорти с новите ни потници и тениски, които са по... Чак оверсайз не, просто с по-свободна кройка, не са впити по тялото. Ето, например, вижте тази тениска. Колко е свободна, тъпва е, мекичка. Тя отново е микс между рециклирания найлон и спандекс. Сега ще облека, за да видите как стои. Ох, изкарах си акъла. Ай, стреснах се, бе. Страшка. Защо да кайташ? Аз не затворих вратата. Си взел телефона. Ето е тениската, отново в S размер, както виждате, свободна кройка. Тук отдолу е заоблена, както и отзад.
така, само с едно лого, Simple Design. И това е. Как се вижда, Рада? Добре? Много добре. Много добре, много добре. Трябва да кажа, че материята е много приятна на допир. Казах, че пак е миксът от рециклиран нейлон и спанец. Сега ще покажа ето този потник. От рециклиран нейлон и спанец. От не рециклиран нейлон и спанец. Ето го, единият модел от потниците. Той е по-късичък, отново с по-свободна кройка, като отзад е с мрежа и е с така по-разчупен дизайн. Тук мисля, че беше ето го, да. Има пространство, така доста дишащ, въобще е проветрив. Би го използвал много, когато правя кардио, горна част, защото ще е изключително удобен. Не е изрязан, както при този. А тук долу му е един интересен детайл, защото се връзва. Ето сега, той може и да не стои вързан, разбира се. Просто аз съм го вързала, защото много повече ми харесва как стои. А и става по-късо отзад. Ето така стои, когато не е вързан. Сега ще го сложа. Нещо по-различно при него е, че тук в зоната на раменете отдолу подмишницата е по-широко. И бюстието ви, съответно, ако имате бюстие отдолу, то ще се вижда и трябва да го съобразите спрямо цвета, за да си отива. Ето отзад как стои пуснато, когато не е вързано. Пак е добре, но вързано, както казах на мен лично, повече ми харесва. Ето как стои вързано. Наложи се да изляза навън и се прибирам няколко часа по-късно, за да довърша видеото и е възможно светлината да е по-различна от първоначалната, с което се извинявам, но вече навън е по-тъмно, няма слънце и разчитам основно на софтбоксовете, тук светлината, която сме сетнали за видеото, но просто искам да довърша това видео. Следващите дни се очертава да бъде по-мрачно, дъждовно навън, така че го довършвам. Вече съм сложила следващият модел екип, който искам да ви покажа. Това е модел Essential, наличен е в три цвята, оранжево, този, който съм решила да ви покажа, също тюркуазно, което е много-много приятен цвят, и в черно. Сега този модел се различава най-вече с пришитият етикет Genesis и може би това е един от любимите ми начини да позиционираме бранда. Също трябва да се внимава пускането в сушилния, нещо много важно, което искам да кажа. Дрехите, старайте се да ги перете наобратно, а за сушилнята просто не препоръчвам. Знам, че много хора това ги улеснява, ние също имаме сушилния вкъщи. Но също и наради спортните дрехи на Genesis избягвам да ги пускам, гледам тях да ги простирам. Сушилната използвам повече за кърпи, за завивки, за бельо, други подобни неща и избягвам да пускам неща, които е възможно да се съсипят, да се свият. Така че и вие това го имате в предвид. Тук в долната част ластика е малко по-дебел, както виждате малко се набират. Това е нещо, което на мен лично не ми харесва, но пък в същото време осъзнавам, че не е много възможно. Дебелината на бедрата на всяка една от нас е различна и няма как да ви кажа, сега това не се набира, другото се набира. Тези шорти, които ви показах, най-новите ни, за тях съм почти убедена, че при нито една от вас няма да се набират. Защото при мен не се набират. Защо съдя по себе си много често? Защото аз нито съм много слаба, нито съм по-пълничка, така че аз съм нещо средно, средни килограми, средна височина и затова много често ние, когато създаваме моделите, съдим по мен като основен модел. Не защото аз съм много специална, просто защото съм с по-стандартни размери, така да го кажем. Дизайнът е изчистен, ето тук има ситни рипси, талията е висока, разбира се, тук отзад дупето също се подчертава. Кроп топа много ми харесва, защото може да се съчетава освен за фитнес. Даже аз най-вероятно няма да го нося в фитнеса. Ще го съчетавам с дънки, например някакво дънково якенце или горнище и също може с къси панталонки. За лято би изглеждало много-много готино. Топът, както виждате, също е с ситни рипси и той се връзва ето тук отстрани с ситните рипси на панталонките. Сега ще ви запозная с модел Zoe. Той е наличен в бял, бежав и черен цвят. Тук най-различното е брандинга. Имаме метална пришита плочка с риск да се повторя. Перете ги наобратно. Освен металната плочка, както може да видите, при клина, тук отзад, кройката е такава, че талията е по-висока отзад, а отпред е малко по-къса. В началото бях скептична, но пък сега започна доста да ми харесва. Ето ще клекна, за да видите как изглежда. Ето както виждате толкова светли цветове, бял клин, но не прозира. Клекнах преди малко, можете да видите. Но е важно, за да не се очертава
и максимално да избегнете прозиране също. Все пак бял клин не може да сложите с черно бельо или пък с жълто-червено и много други. Старайте се да го носите с телесно или бледо-розово, по-светли цветове. Същото гърба е по-интересен. Бюстието изключително удобно, нежно, женствено. Това е екип Zoe. Това е модел Lux. Тя е по тялото, тук кройката в страни е много интересна. Сега ще ви покажа толкова приятна материя. Тениска не съм имала никога. Тениската е малко по-къса, сега ще я сложа да ви я покажа. Имаме различни цветове, но отново започнаха да се поизчерпват. Вече цветовете много се харесаха, точно тези тениски. Жълтият цвят е много сладък, като пчеличка съм. Неже, плътта е много тънък, тя е изключително мекичка, но най-вече защото е много тънка. Отдолу на този цвят, просто исках да ви го покажа, се очертава това, с което сте. Сега, аз съответно съм с доста дебело бюстие, но препоръчвам възможно най-тъничкото сутиенче или пък бюстие отдолу, което може да сложите, за да може минимално да има някакво прозиране. Сега, от този модел тениска имаме в ето този между розов, малинен цвят. Също имаме в черно, турско синьо и мисля, че това бяха цветовете. Сега ще ви покажа и това турско синьо как изглежда. Отстрани може да видите как е по-къса и изрязана по този начин. Това създава един ефект за елегантност на тениската. Дори така съчетано да отидеш на фитнес с белия клин и с тениската, отдолу може да се съблечеш с бюстието. Смятам, че става един много красив комплект. Следващото нещо, което искам да ви покажа е дамски топ Infinity. Тях също съм наредила 3 цвята на една закачалка. Те са общо 4. Имаме пепел от рози, синьо, черно и бяло. Бялото мисля, че вече е изчерпано. Не съм сигурна. Сега ще сложа един да видите как стоите, защото кройката изключително много подчертава раменете. Може би черното, защото до сега мисля, че не съм обличала черно. Просто като имаме толкова много цветни предложения, предпочитам да сложа от тях. Приближавам се малко повече, за да видите този изчистен, но толкова страхотен топ. Наистина много ми харесва. Тук в долната част е малко по-свободен, ето може да видите. Не е чак толкова впит. Отдолу има ето такъв тип бюстие, който е мрежисто. Разбира се, подпонките винаги могат да се махат. Просто ги слагаме като нещо, което е като допълнение, защото смятам, че повечето хора си носят подпонките. Аз всъщност си ги нося. Не ми харесва да сложа сутиени тук през рамките да се виждат или просто ми стои по-неестествено с сутиен. Някои хора пък махат и подпънките и ги носят изцяло без нищо отдолу, който как се чувства комфортно. Но да, исках да ви покажа как изглежда. Отдолу тук има ластик, който пак казвам не стяга, по-свободен е. А пък аз имам здрав гръб. Тук отгоре може да видите колко добре подчертава раменцата и отзад семпъл гръб. Следващия модел, който ще ви покажа, се казва Fancy, защото е много фенси. Бюстието е изключително елегантно, много различно от това, което до сега сме имали като модели. Тук има един метален ринг, а тук от тази страна, и тук е по-дебело, а тук тази страна е просто една тънка презрамка. Между другото, нещо, което разбрах, е, че може да го носите и по този начин. Махате тънката презрамка, просто тук си я навирате в бюстието и може да го носите и само така, ако ви харесва повече, само с една презрамка и така стои добре. Може би аз би го носила и с тази, за да може да е и по-стабилно. Гърба изглежда по този начин и отдолу, както винаги, вградените подпънки тук са бели и може да видите тук мрежестата част е бяла, ластика също е бял и изглежда много добре. Клина е с много висока талия, за разлика от предния модел на Zoe. Талията отпред беше доста по-ниска, но тук отново имаме микса от рециклиран найлон и спандекс и просто е страхотно колко е комфортно. Все едно съм с клин създаден специално за моето телосложение, така го чувствам. И буквално като втора кожа. Все едно съм по бельо, се разкарвам някъде и по никакъв начин нещо не ми убива. Тук също брандинга е с металното лого
което преди малко на Зои ви показах. Този модел е наличен само в сив и черен цвят. Нека сега ви покажа единствения ни модел Анцук в тази колекция. Това е модел Essence, може би е познат за много от вас. О, не, не в този цвят, в черен цвят. Защото и миналата година, и по-миналата мисля, че го пускахме. Това е един много харесван от вас модел, конкретно в черно. Ние до сега не сме го пускали в друг цвят, но тази година решихме да експериментираме с този, аз му казвам слонова кост цвят, но не знам как сме го написали в сайта. Черни акценти, тук са бели. И третият цвят е това маслено-зелено. Ето как стои. Между другото, тук съм горнище XS размер, а долнище S размер. Най-малкият размер е XXS, като защо съм от долното S? Защото просто кройката е такава, че е по-впита за Анцук, малко повече като клин идва и исках да ми е една идея по-широко, да го чувствам по-широко, не че сега не е впито, но просто имам повече свобода, докато XS го чувствам, например като клякам, малко по-тясно, с това така съм преценила. Има и XXS, както казах, т.е. за най-слабичките от вас също има от този Анцук. И ще стои много готино. Напишете в коментарите дали ви харесва. Това е един много различен Анцук. Аз точно не съм виждала такъв цвят. Точно такъв нюанс. Имаме и качулка. Ето как стои. Долнището бих казала, че от средна към висока талия. Отзад имаме отново за подчертаване на готелса. И тук отдолу имаме ластик на крачолите. Категоричен бестселър заедно с екип Hera. Това са шорти и бюстие Infinity. Лилавите вече са изчерпани, но това, което обяснявах между тези и тези шорти последните, аз ги показах в зелен цвят, е дължината. Тук, както може да се види, те са доста по-къси. Сега ще се обърна. Сега ще не съм се обърнала. Защото е бомбастично. Това, което ще ви покажа, както на тези, така и на тези Infinity Shorty. Това, което най-ново ме впечатлява е как дупето може да изглежда толкова брутално. Повече отколкото е, просто е така го видиш. Та-да-дам! Peachy. Peach booty. Не прозират. Сега, не искам така толкова много да се пред камерата, но то как да покажеш иначе, че не прозира дадено нещо, ако не се надупиш малко. Така. Не прозират. Страхотни са. И много ми харесват. Отново с семпъл дизайн. Както може да видите, в всеки един продукт сме заложили дизайна да бъде по-семпъл, но пък акцентираме върху актуалните тренд цветове за тази пролет и това лято. Бюстието отзад е една идея по-различна. Тук имаме един кръг. Аз му казвам бюстието с дупката отзад. Просто да го запомня по-лесно. Това, което пропуснах да кажа при шортите е, че тук под готелса имат една по-дебела линия от тези до сега, които имаха по-тънка. Тя може да ви ориентира също дали правилно сте си сложили шортите. Защото ако е много надолу или пък е много нагоре, сте ги дигнали или много нависоко ето, или пък са прекалено надолу. Трябва да е нещо средно, точно под готелса. I'm freaking in love with this! Окей? Погледнете, за каква лайфстайл красота говорим. Просто това е модел Charleston. Крачолите ще се кача на едно столче да ги покажа, но просто висока талия, ситен рипс, подчертаване на краченцата, отзад, готелс. Какво повече да иска една жена, освен да бъде секси, да се чувства комфортно и стилно в дрехите си? Било то за спорт или за ежедневие. Между другото, Charleston, долнището, върви с бюстие номер едно. Това, което на мен лично повече ми харесва, с което повече би го носила. Отпред е семпло, изчистено, нали, на пръв поглед така погледнато, с металното лого. Но отзад, вижте за какво става въпрос. А другото, те сложим снимка, е с една презрамка и отзад има две по-дебели ленти. Имаме Charleston и в нюд цвят. Просто сега реших да облека черното. Той е абсолютно по същия начин стои, просто е в нюд цвят. Ще сложим снимки, да видите как изглежда. И сега се кача на столче, освен. Аз се шегувам. Аз съм с размер S. Ответно, когато сте без обувки, се удря в земята, но аз когато сложа обувки, аз почти винаги нося малко по-високи обувки, не се влача по земята плътта. Уоу!
махме стола вече. Ако някой му попита, това става ли за фитнес, бих казала не. Аз поне не бих го слагала в фитнеса. Първо, защото всички ще гледат супер странно, какви си тия кръчоли тая с пижамата от тях ли е излязла. Просто си мисля, че и тази визия е поза ежедневие. Мисля още тези дни да се облека така, вестията и да си сложа сафари, му казваме в Бургас. Мисля, че тук в София се казва дънголяки просто или по другите краища на страната се казва дънголяки. Къс гъщеризон, този е комфи, този къс я го имам в два цвята, черно и синьо, а пък този дългият го има в черно и в... Аз мога да определя точно в този цвят, между сиво-зелено. Ще облека по един цвят и от двата модела, за да ги видите. Ето ме с тъмнозеленият Лукс Дълъг гъщеризон. Тук имаме 87% найлон и 13% спандекс. Ситни рипси по целия гъщеризон. Тук в горната част е под формата на потник. Имаме рефлекторна щампа, забележете. Нещо изключително важно, когато според мен се носи такъв спортен гъщеризон, е талията да е добре подчертана. И както виждате тук, моята талия се подчертава много-много добре. Как да ви го покажа? Е така, косата да не се разсейва. Този късият е малко по-различен с тази дупка, която аз казвам, тук е по-голяма, както на Infinity бюстието. Единственият минус, когато човек носи гъщеризон, спортен или по-елегантен, е, че когато ходите до туалетна, е малко по-сложен живота. С гъщеризон трябва, знаете, да съблечете отгоре до тук додолу, за да може да си свършите работата и после пак да го облечете. Но красотата изисква жертви. Какво да направим, за да сме хубави в гъщеризон, толкова прилепнал, толкова секси, трябва да направим някаква жертва. Между един наш познат има книга, тя се казва Теория за алтернативната загуба. Накратко, например, ето, слагаш този гъщеризон и ти изглеждаш секси, изглеждаш много добре в него, комфортно ти е, обаче винаги има нещо, което плащаш като цена. В случая ще ми е много трудно да ходя до туалетната, даже бих казала некомфортно да ходя до туалетната, защото сега да го събличаш цялото и после да го обличаш, обличаш, ако цял ден съм в този гъщеризон. Няма въобще да ми се ходи до туалетната. Ето го и последният продукт, който искам да ви покажа от тази колекция. Това е гъщеризонът. Късия вариант, комфи, който, както ви казах, отзад е още по-изрязан. Коленката има малко по-различна. Също от към дизайн не би казал, че е по-различно. Ето тук самите рипси са по-големи, по-дебели са. Отново има рефлекторното лого. И това, което би казала, че тук е малко по-тясно фейс размер, аз на радио го бях казала още като когато за първи път го пробвах, просто обличането е малко по-трудно, така че ако тук сте по-здравички като мен, може да си вземете и M размер от гъщеризона, това е в S размер. Между другото вече имаме брандирани турбички на Genesis и ето така ще ви пристигат на повечето от вас пратките от новата колекция, конкретно, защото от новата колекция са такива турбичките. И не на последно място исках да ви покажа бешевното бельо, което имаме в различни модели. Имаме с по-тънка прашка, по-дебела. Може да разгледате всички модели на сайта. Имаме 3 пак или в една опаковка с 3 чифта бельо. А отделно имаме модел, отново бешевно бельо с рипс. Продаваме отделно горното от долното. Има вградени подпланки, самото бюстие, ще ви сложа снимки как стои. И прашката също с висока талия, изключително удобни. Имаме в синьо този модел, бяло и черно. Дойде краят на видеото и е време за giveaway-ът, който искам да обявя в това видео. Може да спечелите ваучер на стойност 100 лева за поръчка от уебсайт на Genesis. 3 от вас ще спечелят по един такъв ваучер. Условията са много лесни, уверете се, че сте цъкнали палец нагоре на това видео, също сте се абонирали за моя канал с камбанка и третото последно условие е да оставите коментар кой продукт от новата колекция, може да е и цял екип, например екип Hera, да напишете вие най-любим. Ще изтегля тримата победители, ще ги обявя или в следващото видео в този канал, или по-вероятно в YouTube комьюнитито на този моят канал Ива Друмева, да напишат трите имена, след което ще се свържем с победителите и ще им предоставим ваучерите. Желая успех на всички, надявам се това видео да ви е било полезно, много се радвам, че успях да ви запозная толкова отблизо с моделите от новата колекция. Ако ви е било интересно, също дайте палец нагоре и може да напишете в коментарите дали за напред искате подобен тип видеа. Обичам ви и до скоро!